подкрепата на Thomson Reuters, световният източник за интелигентна информация. Проактивно. А проактивно е във Варна, за да се срещне с младежкото доброволчество. Това е Лора, която на 1 юли посрещна слънцето с танц. Не си мислете, че го прави за удоволствие. Това е продуцентски мотивационен метод. Единственото, което постигна обаче, беше да мотивира Андрей, режисьора, да влезе по гащи в морето. Както обикновено работихме само аз и Камен, операторът. Защото аз съм скована, а той е хипар и се е нагледал на голтии. Сценаристът ни Ангел се отдаде на сън в лятна нощ, а Боряна и Биляна е. Вижте сами. Камеля, аре малко по-сериозна, а? Камера? Шапка на Алма Матер. Начало. Начало. Здравейте, намираме се на националната среща на младежкото доброволчество. Насам можем да видим шатрите на всички организации, които участват в изложението. Добър ден! Знаете ли, че когато пътувате с влак, имате права, които може да следвате? Имате права, когато пътувате с влак. Чай, че ми спаднаха бушулките. Звук? Да. За мен е някакси призвание, но не бих стигал чак толкова далеч, че трябва всеки човек да е призвание да бъде доброволец, но определено става част от живота ти. Професионалното доброволчество може би трябва да се раздели на две. От една страна това е много важно, защото понякога хората са професионалисти в това, което най-много обичат да правят. Това не винаги е професията им, но професионалното доброволчество от една страна е свързано с това ти да даряваш професионалните си умения на хора, които имат нужда от тази професионална помощ. А от друга страна, според мен, професионално доброволчество е свързано и точно в работа в неправителствения сектор. В неправителствените организации доброволният труд, стойностеният доброволен труд е много по-голям от реалните финансови приходи в една организация, които са от дарения или от проекти и така нататък. И не е лесно. В смисъл, ако трябва да си професионален доброволец, съвместяването на личния живот с професионалното доброволчество е малко трудничко. Делфинимо. Да бъдеш доброволец, ти първо променяш себе си. Тази промяна в теб, това обръщане към себе си ти помага да се обърнеш с позитивност и с усмивка към света, което със сигурност прави света ни по-красив и обществото по-добро. Thank you.
Камене, какво правиш? Ти имаш ли? Готови ли сме? Готови сме. А? А, айде! Здравейте! Намираме се в град Варна, в Младежкия дом. Влизаме да потърсим организатора на Младежкия форум и се надяваме да я намерим, защото тя е много заета. Какво правят работните групи в момента? Дали можем да ги видим? Ами в момента те дискутират, като в първата част трябва да свързваме с темата си, разбира се, да определят основните проблеми във всяка една от своите теми, свързани с доброволчеството, и мисля, че няма да има проблем да ги посетим. Това ще използвам случая да направя няколко снимки. Една от най-интересните ни работни групи, това е работната група на Тео. Всеки модератор има възможност сам да избере методите, по които достигне до търсените от нас резултати, а именно да определим проблемите и начините за преодоляването им. Тело е избрал по-интерактивни, по-интересни методи, тъй като и групата му е много интересна. Това, което правят, е да изведат 10 ключови думи, думи, с които можем да направим едно послание към останалите младежи и хора в България, така че да ги ангажираме с доброволчеството и да го популяризираме, т.е. да го направим някой, каквато е темата на нашата група. И в случая целта на груповата ни работа в момента, разделени на две групи, е да излезем накрая с 10 ключови думи, които според нас са много важни за посланието, което искаме да адресираме към хората в България. Поп-музиканти имаме доста за музика, които свързваме пак с театър и с изкуство. Сборна формация, като как обичам това парче Страх от Енден. Здравейте! Вие какви думички си избрахте? Какво измислихте до сега? Удовлетвореност, емоция, различен, полезно, чувство, отговорност, яко на втора степен, живот, любов, приятелство, нужда, пристрастеност, стил, мода, купон, мисия, бъдеща и реализация. Твоята работа на фестивала какво включва? Това е моя работа да координирам всички дейности, свързани с националната среща и предвидени по нашата програма, да следя за всички технически детайли, както и методологическата част от срещата, да организираме работата на модераторите. Защо беше толкова важно да се случи това събитие? Това, което видяхте в момента, е фактически ключовата част от нашата работа, т.е. самата дискусия. Но вчера младежите и доброволците имаха възможност да чуят мнението на различни хора за доброволчеството в България и извън нея. В този начин сблъсъка на гледните точки на самите доброволци, тези на обществените фигури, ще родят нещо чудесно. My name is Petr Matjašić. I'm originally from Slovenia, from a small village in northeastern part between Croatia and Austria, in the neck of the chicken, as we call it, because Slovenia is in the shape of the chicken. And I started volunteering first on a local level. Well, it's a kind of a strange thing, as a boy who prepares onions, because I'm from the so-called onion land, Lukaria. But apart from that, I really started engaging as a volunteer in the sense that we understand it today of contributing to a change in a society, basically back in 2002, when I joined the association called Young European Fiddlers. But why did I want to change anything in the first place is basically because I was fed up with some things in life. And I've always been different than others, and people have always looked at me a bit strange. So I wanted to make them aware that diversity exists and that diversity is okay.
I've progressed within my organization from a local level to regional level in Barcelona. I did the European Voluntary Service in 2005 for 12 months, which brought me all kinds of new experiences, from learning a new language, Catalan, from improving Spanish, from getting a new mother, the adoptive mother there, because I had the privilege to be living in a house where this was this old lady and she was doing everything for me, and we had this mother-son relationship without the burden of being related. Then I went back home to Slovenia in 2007, after a long time away, and finished my studies. And then an opening came with my own organization, a secretary general. It's an elected position, and I presented myself. I got elected, then I moved to Brussels for 2 years. I stayed there till August last year. And then I was already active in this other organization, where I'm president now, the European Youth Forum, which is a platform of youth organizations in Europe, bringing together national youth councils and international youth organizations from all across Europe, from Iceland to Azerbaijan, from Russia to Malta and Portugal and everything in between. And it's really, as you can imagine, a very diverse, broad of, bunch of people. And I was active there through my organization, Jeff, because it's not individual members-based, but through organizations-based. And I was basically representing my organization as trainer. I was a youth trainer, facilitator, doing youth work as such. And then also as a political representative of Jeff to the Council of Members meetings in Youth Forum. And then I thought, okay, why not? Why not try to do the maximum possible? It was a very long shot, I didn't have many chances. But again, I wanted to change something. There was a need that I saw, and some people shared that need with me, that even though things were going great, of course it presents many challenges. It's sometimes very difficult to bring together all these different opinions and different organizations and different working methods, but it's a joy. It's an honor and a privilege to be able to say I have the right and the responsibility to speak on behalf of thousands of millions of young Europeans. I'm the president, which sounds super fancy, and I get to go to all these wonderful places around Europe and sometimes even around the world. And of course, those travels are paid, but I don't get paid as such. This is not a job for me. I mean, it's a full-time volunteering, I call it. And of course, this has to be a personal decision. Образованието днес е една от най-динамичните сфери на културата с множество технически иновации и мултидисциплинарни подходи. Факултетът по педагогика към Софийския университет съчетава вековна традиция с алтернативни модели на обучение и квалификация за широк кръг от специалисти. Факултетът е ангажиран с подготовката на бъдещи учители, педагогически съветници, възпитатели, социални работници и специалисти по професионално и образователно ориентиране. Обучението е в три специалности – педагогика, социални дейности и неформално образование. То е равномерно разпределено между теоретична, избираема и практическа подготовка, като обхваща широк набор от социални и хуманитарни науки. Още от първата година студентите ни имат възможността да трупат наблюдения и опит в реална професионална среда, както и да се запознаят с последните технологии в образованието. Факултетът по педагогика към Софийския университет подготвя вдъхновени млади лидери за българската образователна система. Висшето образование днес не е просто социален шанс, а истинско приключение. Ако искате не само да го преживеете, но и да го създавате, доверете ни се. Thank you.
Казвам се Веселин Илиев и съм председател на Национален младежки форум. Национален младежки форум сам по себе си е едно пространство, където младите хора могат да се съберат и да обсъждат идеи, могат да обсъждат теми, които са част от тяхното ежедневие и по този начин да формират мнение, което да бъде представено на хората, които взимат решения. Младежките организации сами по себе си работят с млади хора всеки ден, развивайки най-различни дейности, обучавайки ги, провокирайки ги да правят най-различни неща, които са полезни за тях самите. Докато Национален младежки форум по-скоро оформя техните мнения, т.е. събира мнение, а създава пространство за диалог, което е по-различно от останалите младежки организации. Всичко това се случва благодарение на факта, че сме се обединили доста хора, които имат много опит, много енергия, много желание да работят, много ентусиазъм и това е нещо, което всъщност ме мотивира всеки ден. Мотивира мен, мотивира и колегите ми, мотивира всички тези млади хора, които започнаха да се занимават с това нещо и му повярваха. Много по-важно е ние да правим неща, които са различни от това, което винаги се е правило. Аз винаги съм си мислил, че това е един от големите проблеми на образованието. Че някакси образованието ражда хора по кълъп, дава решения. Това, което ние в Национален младежки форум искаме да направим и което всъщност е така наш блян, е младите хора да бъдат самостоятелни. Възрастните да оставят младите хора да търсят отговорите сами. За мен това е най-хубавото нещо на училището, да те провокира да мислиш и да търсиш сам пътя. Да бъдеш активен в това, което искаш да направиш, да се научиш да се бориш, то да се случи. И да знаеш, че това няма да е лесно, а напротив, ще е много трудно. Use your own two hands. Use your own. Use your own two. Сега е важна само идеята, нищо друго. Смяташ ли, че би могъл да промениш света само с двете си ръце и ума си? Достатъчно ли е това? А защо не? Нима достойните личности са носили нещо друго със себе си? Не, и ти го знаеш. Точно това те стимулира и ти дава силата да продължаваш с мисията си. Нека ти разкажа малко за себе си. Аз не съм магьосник, но правя чудеса. Помагам. И то не е с корисна цел, напротив, ами просто е така. По този начин се чувствам жива и значима. Уча неформално образование в Софийския университет Свети Климент Охридски, вече втора година. Когато кажа, че уча неформално образование, много така е интересна реакцията на хората, някои поклащат глава, разбирайки или по-точно симулирайки някакво разбиране. Много се натъжавам, когато виждам хора, които казват, примерно, мразя да уча или не ми харесва да уча. Примерно, ми харесва да слушам музика. Окей, но ти като слушаш тази музика, ти по някакъв начин пак се образоваш. Това пак те надгражда. Искам да кажа, че човек не учи само с формалното. Взимаш една книга, започваш да четеш и така нататък. Нали, с черната дъска, чиновете, дебиширите. Напротив, от човека учи постоянно, абсолютно. И точно това е целта на неформалното образование и на доброволчеството всъщност. Да се счупат тези прегради. Специалността е много свързана с доброволчеството. Всъщност, ние нямаме възможността да практикуваме много често нашата специалност. И доброволчеството е едно от нещата, които на мен лично ми дават така възможност да се развивам. Не очаквам абсолютно нищо, не очаквам даже благодаря да ми кажа, защото аз си го правя за себе си, за мое лично удовлетворение. Един ден, когато вече съм по-голяма, може би, да се върна назад и да си кажа, ето аз по някакъв начин съм помогнала на някого и този човек се е реализирал. В смисъл, не е нужно някой да ти благодари, за да се чувстваш пълноценен. Helping
Здравейте, аз съм Албина Гълбова, уча неформално образование в Софийския университет и спечелих първо място за есе на тема Мисия доброволец, което всъщност ще бъде така повод да се опитаме да влезем в рекордите на Гинес за най-дълго послание. Доста хора, които всъщност е така минават през подредените букви и точно това ме натъжава, защото тези хора просто така минават без да забелязат всъщност какво се случва около тях. Искам ми се точно към тях да отправя едно послание. Моля ви, гледайте какво става около вас, върху какво стъпвате. Когато се чудиш как може да си полезен на една кауза, ти можеш да помогнеш. Не е нужно да си специалист. Там, в онова красиво място на взаимопомощ, никой не разбира повече или по-малко от теб. Там всички сте равни. Никой не гледа лилавата ти коса, степента на образование или това колко пари имаш в джоба си. Беше изключително емоционален ден, денят в който беше подредено есето. Естествено имаше хора, които не отделиха вниманието си на тази инициатива и така мачкаха буквите. Това ми показва, че всъщност доста хора смятат доброволчеството за някаква глупост, за загуба на време, а това изобщо не е така. Самата дума доброволец идва от добро, ти правиш нещо добро. Не е нужно да получаваш нещо в замяна. Просто го правиш. Даже не знам защо се замислят хората. Всъщност нещата са много лесни, много прости. Или правиш добро, или не правиш нищо. Бъдете живи, здрави и много хубави празници ви пожелавам. И бъдете изпълнени с енергия. Благодаря ви за тая енергия, която на мен ми преляхте днес. Мерси.